Здравейте, хора, аз съм Алекс ProBG и днес ще играем на Майнкрафт. Да добавя, това ще е първият ни епизод на Майнкрафт, така че не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да праснете по един лайк, да праснете по един коментар, да споделите това видео, защото така много ми помагате. И без повече бавене, да ви представям какво имам в Майнкрафт. Това е моята къща, скъпи приятели. Ще ви покажа как изглежда отвън. Чакай, първо ще ви покажа етажите. Оп! Защо винаги без да искам чупя? Добре. Така, хора, минах се подземния свят съм. Оп! Подземната къща съм. Алекс прави видео обаче. Добре. Сега, хора, сме на втория етаж. Той не е чак толкова обработен. По-късно ще го обработвам. Така. Сега сме на следващия етаж. Той няма какво много да му се прави тук. Може да оставиш един съндък, нещо такова. Сега се намираме на стълбите към моята наблюдателница. Тя е супер висока. И познайте какво има на върха преди да се качим. Ако сте познали... Тара! Това ми е наблюдателницата. Чакайте да видим... Да, бие. Ще увелича звука, за да видим дали сте чули. Добре, сега да го намалим. Сега, хора, ще ви представя. Дами и господа, някой от вас може вече да са видяли. Ще ви представя моята ферма. Сега. Как би? Сега ни трябва единствено да слезем. Не съм от най-точните, като гледам. Айде бе, или пък ми такова. Или пък ми се получи и пак това. Забавенето на скоростта. Ох, най-накрая. Разгели, успях. Добре. Сега. А, уа. Уоу. Ще я поправя. Ами, хора, оправих стълбата, стигнахме ето тук долу, до вратата. И, разбира се, първата ни гледка, трябва да съсепите водата. И, разбира се, какъв е този, че не го виждам в тъмното. Да, морско зомби, разбира се. Ще е до там. Що го стрелям от толкова близко? Никаква идея. Така. Ес, умря. Добре. И през нощта, хора, искам да ви покажа как моята къща блести и свети супер ярко. И на следващите етажи трябва да бъде така, но не съм сложил светъл кристал. Отгоре съм сложил един. Сега ето я фермата. Ще направим светло да ни идва чудовища. Ето. Добре, имаме овце. Имаме кокошки, които... А, как се намалиха? Добре, значи... ще потърсим кокошки. Яйца. Я ги излюпя. Алекс, мисля, че знам как се изчезнали. Да, кратко разстояние, нали? Не. Не ги храниш достатъчно. Зомби! Зомби със златен шлем. Йес! Победа! Добре. Търсим. Кокошка.
колко е достатъчно да напишеш и ти излиза. Махаме вратата. Добре, време е. Тън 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 тън. Оп, сори. Тън тън тън. Защо го удрям без да искам? Търатън. Сега, елате. Хранене. Яще! Добре, трябва да ги храня повечко, да не изчезват. Окей. Да, сега ще отидем да нахраним конете с пшеница. Какво стана, Дънексър? Стана това, че просто си прехвърлям разговорите от телефона на компютъра. Спри да го правиш. Сега това пиле е врязло при конете. Да, разбира се, без да искам ще натисна язене. Добре, тези пилета са влезли при конете, това е лошо. Добре, тези там. Само да ги оцеля. Ох, как ми пречат конете. Я да се махат конете. Е, защо без да искам натискам яздене? Търсим кокошка. Е, да бе, ще ми се навре, точно кога ще стрелям. Прицели се. Кон, да. Да, разбира се. Най-накрая, поне едно обучено пиле. О! Толкова много коне. Накрая ще убия някой. Къде има пилета? Махни се! От тук, гаден кон! Пречиш ми да уча пилетата! Ето гледай ги, къде сте да събрали въгъла? Sorry! Окей. Okay. Айде. Памет на вас. Тук три пилета. Ваша памет. Възстановяваме три пилета. Разбира се, трябва да им дадем да ядат. Яще всички! Някои трябва да се опитват да бягат. Това са тези, които не съм хранил. Ето, това дете... А какво? Как му излизат така? Майко, 8 минути? Майче, това ще бъде разрязано на две части, хора. Добре. Пшеница. Пшеница за ламите. Оф. Леле. Те не са чак толкова много, така че бързо ги храним, както виждате. Най-много аз храня пилетата. Добре. Сега... Конете забравих да нахраня. Да, то текат ма разсейват. Яще. Какво? Какво? Как идват? Ох! Ще отрежа докато ги убия. Добре, хора. Сега ще нахраним малко овцете. То вече има и черни. И пак има пилета. Просто сте... Просто стова... Ой, има, те са бебета! Ами... Не знам, просто трябва да ги убия. Защо? Ми... Добре. Меч... Не, това не беше меч. Ето го. Сега... Съжалявам. Съжалявам, кокошчици.
Много са сладки. Не ми дава сърце да ги убивам. Какво да ги правя просто? Преминали са друга... Защо ги убиваш? Защото са преминали друга граница. Просто и много трудно ги връщаш в тяхното място. Еми, adios, chickens. Добре, сега да понахраним овцете. Яще, яще, яще. Колкото се може повече яще. Колко дълго стана добре. Добре, хора, мисля, че ще има и други части на Майнкрафт. Нали част от това видео, където ще си направя следващата ферма. Може пък и тази, не знам. Мисля, че следващата. Този епизод ви показах фермата, животните, къщата. Ами, да. Сега, като за финал, ще скочим от облаците във водата. Давайте на високо. Мисля, че точно във водата ще падна. Да видим. Добре, и сега скок. Падай. Баф. Под водата. Еми хора, това мисля да е края на видеото. Надявам се то да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ми следите всеки ден, да праснете по един лайк и останалото го знаете. Чао, хора!